Така, добър ден, айде стартираме канала. Сега отивам към моят импровизиран офис. Ще се опитаме да правим нещо, защото много отлагаме. Взел съм си компютъра. Ето компютъра тук. С слушалки ще гледам да се отбия в някой ъгъл и да готвим. Какъв е плана всъщност? Няма план към този момент. Ще гледам да свърша някаква работа по опаковката на продукта. Вие не знаете, но всъщност нещо се готви, някакъв бизнес се готви, евентуално има някаква идея. В някакъв процес е, но докъде ще стигне, ще видим след време. В момента съм на етап, в който трябва да правя опаковки. Лично аз, защото нямам бюджет някой друг да ми ги направи. И така обидето ще ходя да се мъча. Тук мога да ви покажа най-доброто местенце за кафе. Аз не пия кафе, но ето тук така, перфектно, зациклено, вляво дясно, перфектно. Много местенце, топа 20. Моля, for free. Часът е сега 9:56. По принцип съм от хората, които не пият кафе, но днеска е изключение, защото прекалено дълго ми се налагаше, прекалено дълго време, ставах в 12-1, това не може така да продължава, уж напуснах работа за да правя бизнес, пък какво се случи? Ето, случва се, ето е промяната, ето, здравейте, промяната се обажда. И така, ще видим какво ще се случи. Самурая няма цел, има само път. Някой ден ще имам още една камера, така като минава някаква кола и вие да видите. Айде, госпожа. Паркирахме, колеги. Добре. Айде, готвим. Така, сега свърших някаква от работата, която трябваше да правя. Записах се за Метро Даянг. Това всъщност е една 3-месечна програма, която те свързва с лектори, които работят индивидуално с теб, което е феноменално. Смисъл хора, които имат знанията, които ти нямаш, или поне в случая аз, които нямам защото аз нямам никакви знания в сферата, освен минимални знания, абсолютно базови. Те имат и опита и знанията и попълних кандидатурата. Надявам се да ме вземат и така нататък, да ми се случат нещата. Аз знам, че ще се стане, защото когато нещо го искаш наистина и то се случва. Чао!